Здравейте, аз съм Крум, с Крум Гейминг и днес ще играем на Майнкрафт и това ще е първи сезон от моето оцеляване. Така. Окей. Това не го предполагах, че може да стане толкова бързо. Ще го гледам после, не сега нямам време, така или иначе. В този свят няма да правя нищо, освен като цяло да си строя къщи, да си направя база. Сега след малко ще експлорвам всичко, ще е написано, ще има стрим в Twitch. Не, в Twitch няма да има, по-скоро в YouTube ще има стримове. Записи ще има. Опа. Нищо колко. Така. Така. Там долу има хубави неща. След да сляза тук. Но това ще стане след малко. Защото първо трябва да си направя някаква стълба, че да не загубя много кръв. Така, хоп, перфектно. Сега и малко теории, защото ми харесва, с много може би ще строя. Ще се опитам видеята да не ги правя много дълги, все пак, за да може да имат време по-заетите деца да ги гледат и възрастни все пак. Така че първият епизод мисля да си направя нещо като малка къщичка и после чак да гледам да правя разни други работи. И в този свят съм пуснал командите, защото грешен език. За това е сидите на света, ако искате може да видите света, да си го разгледате и да правите нещата, които и аз. Желязо! Добре, си крафтинг тейбъл горе, ще направя нов. Така, сега правим си бързо една кирка. И една печка. Така, сега. Тази лава ми пречи. И то сравнително доста. Не. Този крипър, не знам откъде се появи, но се надявам да не се появят още. Да, сега не виждам.
Цък. Цък, цък. И да, това желязо се оказа вече подлага. Опитах се да я спра, не можах. Но мисля, че това ще мога да го взема. Yes. Тази пещера не е малка. Мисля да се качвам вече нагоре. Да си намеря храна, защото няма такава. Ще се върши сега нещата, ще регенерира кръвта. Как ме гръмна, обяснение нямам. Тук някъде бях. Да, тя е дупката. Нещо ще съберем материалите. Така. Навън вече се става, обаче yes. Естествено. Тук ще направя някакво малко ограждение.
отколкото за през нощта. Така, въглища, торчове, един торч. Така, сега първо трябва да се направи една брадва. Едно вълна, трябва ми още две. Някак си. Така. Сега докато си имам къщичка, според мен няма да е лошо ето така тук си направя която да правя камък. Това мисля да е днес за видеото, хора. Ако ви е харесало, не забравяйте да лайкнете и да се абонирате за канала. Също така, абонирайте се и за канала на Виктор BG Gaming, Виктор BG Official, също така и за канала Виктор and Крум. Ще ги тагна долу в коментарите и също така се надявам, имам една мечта, която искам просто да стигна 1000 абонати един ден, така че моля ви се, подкрепете ме и надявам се видеото да ви е харесало пак. А от мен, чао!